Знаеш ли, че тялото ти има вградена алармена система, която се включва много преди да се разболееш? Проблемът е, че повечето от нас са се научили да я игнорират. Това, което наричаш пролетна умора или бърнаут, често е симптом на нещо, което тихичко краде енергията ти всеки божи ден. В това видео ще дешифрираме тези сигнали. Ще ти покажа 3 знака, които са червен картон за здравето ти. Гледай до край, за да разбереш как да си върнеш силите веднага. Мозъчна мъгла и трудна концентрация. Първият сигнал. Чувстваш ли се сякаш мозъкът ти работи на половин капацитет? Забравяш елементарни неща, разсейваш се лесно и дори най-простите задачи ти отнемат двойно повече време? Това, което изпитваш, има име – мозъчна мъгла. И не, това не е просто умора. Истината е, че това може да е сигнал от тялото ти за нещо по-дълбоко, като хронично възпаление или недостиг на ключови микроелементи. Говорим за неща като магнезий, витамини от група Б и други нутриенти, които буквално захранват нервната ти система. Когато те липсват, мозъкът ти започва да работи в режим оцеляване. И тук идва проблемът. Мозъкът изключва всичко несъществено, като концентрация, креативност и фокус, за да запази енергия за най-важните функции. Затова се чувстваш разсеяна, бавна и изтощена, дори да си спала. Какво можеш да направиш? Започни с основите. По-добро хранене, достатъчно сън и правилна подкрепа с витамини и минерали. Малките промени могат да върнат яснотата в мисленето ти. Ако искаш да разбереш кои са другите скрити сигнали на тялото ти, последвай ме, защото ще ги разгледаме един по един. Неконтролируем глад за сладко или солено. Вторият сигнал. Случва ли ти се почти всеки ден около от 15 до 16 часа да ти се дояде нещо сладко или солено, и то не просто малко, а направо неистово? Шоколад, тесто, чипс и усещането, че просто не можеш да се спреш, това не е липса на воля. Истината е много по-дълбока. Тялото ти не е лакомо, то е в метаболитен шок. Когато кръвната ти захар се вдига и пада рязко през деня, инсулинът започва да се държи като влакче на ужасите. И какво става? Енергията ти пада рязко и мозъкът ти започва да търси най-бързото гориво – захар или солени преработени храни. Но това не е всичко. Стресът също играе огромна роля. Когато си под напрежение, надбъбречните жлези отделят кортизол, а когато този процес е постоянен, се стига до кортизолов дисбаланс. Резултатът – още по-силен глад, още по-ниска енергия, още по-голямо изтощение. И тук идва капанът. Ти даваш на тялото си бърза захар стрелка, получаваш кратък прилив на енергия стрелка и 30 минути по-късно си още по-изцедена. Това е порочен кръг. Как да го прекъснеш? Яж балансирано, протеин плюс мазнини плюс въглехидрати, не пропускай хранения, намали захарта и кофеина, подкрепи тялото с магнези и витамини от група Б. Когато стабилизираш кръвната захар, желанието за сладко просто изчезва. Уморен, но бодър вечер – третият и най-опасен сигнал. Случва ли ти се това? През деня си изтощена, едва функционираш, но вечер, когато най-накрая легнеш, очите ти са широко отворени, а умът ти просто не спира. Мисли, задачи, притеснения. И изведнъж става 1-2 часа през нощта. Това не е случайно. Това е един от най-опасните сигнали на тялото ти. Нарича се състояние уморен, но бодър. И причината е циркаден дисбаланс. Тялото ти е заседнало в режим борба или бягство. Стресът е висок, стрелка кортизолът остава висок дори вечер стрелка, а мелатонинът, хормонът на съня, просто не може да се активира. С други думи, тялото ти е уморено, но мозъкът ти мисли, че трябва да оцелява. И тук идва най-големият проблем. Без дълбок сън. Тялото не се възстановява, мозъкът не се прочиства, хормоните излизат от баланс. И това е сигурен път към умора, бърнаут и срив в имунната система. Какво можеш да направиш още днес? Изключи екрани поне 1 час преди сън, намали светлината вечер. Създай си ритуал, чай, книга,
тишина, подкрепи нервната система с магнезий и най-важното – дай сигнал на тялото си, че е безопасно да си почине, защото сънят не е лукс, той е възстановяване. Ако разпознаваш този сигнал, време е да го вземеш на сериозно. Нека бъдем честни за момент, ако разпознаваш дори един от тези сигнали – мозъчна мъгла, неконтролируем глад или уморен, но бодър вечер, тялото ти вече ти изпраща предупредителни знаци. И най-лошото, което можеш да направиш, е просто да ги игнорираш. С още едно кафе, още захар, още работа и още стрес. Това не е липса на мотивация. Това е изтощение на организма. Тялото ти не иска повече натиск. То иска баланс. Баланс в храненето, баланс в съня, баланс в енергията. И точно тук започва истинската промяна. Време е да дадеш на организма си това, от което наистина има нужда. Почивка, правилно подхранване, витамини и минерали, които подкрепят нервната система и малки ежедневни навици, които връщат спокойствието. Това не става за един ден, но става когато започнеш. Сега искам да те попитам нещо. Напиши в коментарите, на коя от тези 3 точки си в момента. Мозъчна мъгла, глад за сладко или солено, уморена, но не можеш да заспиш. Нека видим колко от нас се борят с този тих проблем. И ако това видео ти помогна да осъзнаеш нещо за себе си, последвай ме, защото ще ти покажа как постепенно да върнеш енергията и спокойствието си.